И добро утро! Отиваме да изкачваме Сигирия Рок, или по-известен като Lions Rock. Теди. Бау! Добро утро! Добро утро! Теди, колко е часа? 5:17. А ние сме спали 2 часа и половина и в момента отиваме Най-добрия случай. Да, и в момента отиваме да катерим Lions Rock. Може да ни видите матчинг аутфитите. Абсолютно. Мерлин Монро и Дорчо изследователя. Стигнахме. За 30 минути само. Машини! So where's your